When you tell him. You better calm the fuck down. All right, that's enough, asshole. Yes, the motion was boom. I don't know, bro. Come on, man, stop fucking wrong. When you come. You're going too far. When you come. Мен ми е странно, че той продава оръжие, няма оръжие в себе си. Да, толкова време реагира. О, виж, печка. Лел. А, тя се мърда. Печка, мечка. Лор. Знаеш, че Валю тежи повече от никога да го казва. Да бе, казвам. Какво става, бат? Ти откъде се появиха, бе, бат? Ба! Направиха ти застанат и удържат това място. Тя направо ме избомбиха, какво останава?